За мен е много вълнуващо, защото аз съм бил тинейджър, нали, на 13 години, като съм гледал неговите успехи на олимпийския терен в Москва. Наистина имам много приятни спомени от тогава и наистина беше вълнуващо за мен да се срещна с него. Знаете, че той не живее в България, но е много хубаво, че избрахме този ден, за да му връчаме венец на победителя пред тези стотици деца, които са тук в залата, защото той е една от живите легенди на този спорт в България. И е много хубаво нашите деца да могат да се докоснат до Данчо Овчев, до Краси Дунев, до него, за да могат наистина да получат допълнителен стимул да се занимават с този много тежък, но толкова важен за изграждането им и като личности, за изграждането на българите като здрава нация спорт. Знаете, гимнастиката е фундаментален спорт, участва в олимпийските игри от самото начало, така че респект за тези българи, които са носили слави успехи на България по международните терени. Кралев, наградихте, срещнахте си медалистите от европейските игри. Сигурно е приятно толкова много успехи да се върнат от един турнир, но как вие бихте се обяснили това, че напоследък и то в силовите спортове повечето медали са от жени? Има ли според вас някаква закономерност, обяснението? Аз не искам да коментирам, работят по-добре. Не искам да коментирам, нали има много, някои ваши колеги така с пренебрежение се отнасят към участието на жените в силовите спортове, дори четах в Фейсбук един коментар, бе много медали спечелихме, ама в неправилните спортове. Дайте да се радваме на това, което сме успели, нали? Аз не знам в друга държава да се делят спортовете на правилни и неправилни. Това са български спортисти, които са положили огромен труд, стигнали са до европейския връх, някои до световен, ще стигнат и до олимпийски. Дайте да се радваме и да им помагаме. Толкова важно е да получат нашата подкрепа. Аз виждам, че българските фенове въобще не делят спортовете на правилни и неправилни, на медалите по-нямат, нали? Радват се всеки един медал е български, без значение дали е спечелен от жена или мъж. И още по-хубаво е, че жените показват как трябва да се трудят, как трябва да се влиза в битка и как трябва да се печели. Нали, така че аз съм изключително щастлив от това, което се случва през последните години. Знаете, че сами може да направите извода, нали, като гледате в какви спортове сме спечелили медали. Бокса и борбата, бокса и каратето, художествената гимнастика. Преди 4 години на игрите в Баку ги нямаше. Не можаха да спечелят един медал. Женската борба се развива в възходяща линия. Трите медала са най-малкото, което можехме да спечеляме. Аз дълбоко вярвам, че Тебе Юсуин е най-добрата състезателка в нейната категория в света и това ще го докаже на олимпийските игри. Това, че миналата седмица не можава в Минск да спечели медал, нищо не значи. Тези игри ние сме ги сложили като част от подготовката на състезателите. Никога не сме карали федерациите да готвят състезателите така, че да бъдат в максимална спортна форма за тези игри. Знаете, европейските първенства, които са през пролета, световните през есента с много по-голяма тежест, така че дори без да са на максимално натоварване, максимално ударени, на концентрирани специално за тези игри, аз смятам, че се представихме повече от достойно. И пак обърнете внимание на тези спортове, които преди 4 години не са спечелили медал, сега да видите на какво ниво са, което значи, че през последните години много здраво се е работил, за да може да се постигнат тези успехи. В бокса също можехме да вземем много повече медали, ако не беше това престъпно съдийство. Аз се надявам, че нали, и на квалификационния турнир за Олимпийските игри, и на самата Олимпиада реферите ще бъдат селектирани по много различен начин, защото този турнир ще бъде менажиран от Международния олимпийски комитет и всички тези хора, които са участвали в схемата на АИБА, нали, схемата на Гафур Рахимов, те няма да присъстват на турнира. И в бокса също, както и сега можехме да вземем повече медали, се надявам, нали, да класираме по-голям брой състезатели на олимпийските игри, отколкото предния път. Джудото прекрасно първенство направи Ивайло. Виждате, че освен тези спортове, които бяха
със статут на европейско първенство на тези игри. Примерно в една художествена гимнастика, там все едно провеждаме световно първенство. Нямаше ги само японките. И нашите момичета пак се представиха по най-прекрасния начин, блестящ начин. Така че израстването е голямо. Това е моя извод. Без да изпадаме в излишна еуфория, има много да се трудим, много работа, защото на Олимпиадата ще бъде много тежко. Още и в квалификационните битки това ще се види. Радостното е, че печелиме квоти и че състезателите ни се намират във възходяща форма. Дай Боже да са живи и здрави, да няма контузия. Аз мисля, че през следващите 12 месеца ще имаме много поводи за радост. Понеже вие казахте подкрепа и зачекнахте темата за европейското първенство, тъй като в някои спорти това беше и със статут на европейско. Как спортното министерство ще отговори на разликата в статута в различните турнири в премирането на нашите призьори? То е ясно. Тези, които имат статут на европейско, ще получат премии като за европейско. Тези, които нямат, ще получат същите премии, които бяха в Баку. Така че мисля, че всичко е, ще бъдат нещата така. Няма да има сърдите, максимално, че някой златен медал може да вземе по-малко. И не може, защото има различен статут има. Нали? И няма как да го регулираме по друг начин. А иначе, ако почнем да включим лична преценка, тогава ще има много силен субективен момент. Пак ви казвам, художествената гимнастика, все едно, че провеждаме световно първенство. Но все пак това не е нито европейско, нито световно, така че има много други състезания, на които вярвам, че тези спортисти, които са спечелили медали в този формат, ще спечелят и на европейско и на световно, така че ще получат премия според регламента за всяко едно първенство. И успешна рехабилитация. Благодаря.